It's an omen. Здравейте, всичкито! Аз съм Български геймплей и сега ще гледате моята епизод 2. Да знаете, че съм с друго интро, защото другото го стрим да искам нещо стана. И така, и клипа е минута и нещо, май 2 минути, защото трябва да стана спешно. И приятно гледане. Ай, чао. Да, чао. Чао. Здравейте, всичкито! Аз съм Български геймплей и днес играем моята Фризбой. Здравейте, Той аз нямам на GTA. снима на GTA, да, Сан Андреас. Да, спана водата. Ти базикаш се. Да играем пак в един сервер. Като... Кой? Тръгнеш да късна. Не мога се. Все пак снимаме. Все пак снимаме, няма. Не може сега да твърдим. Чайче хора, шайбам уж. Апиш. Аре къде е то? Девятка е. Тук сме. Не, аз не. Ти давай това ще е този епизод.